Няма, има ли друго? Колко станаха маца? Колко са вече? Има ли още? Три. Те като че ли искат да се върнат, нещо не им харесва много, а? Като разбраха, че се раждат в България и кома искат да се върнат, я. Ай да четири. До тук. Четири роди и още има. Какво четири бе? Пет са. Ами да. Ще правиш бе, мацо? Майка е вече. Ай. И ти па не служи отдолу нещо ми на това там, на количката, дето е. Мона си го донесе от тук и почна и какво да слагам повече. Она ги чисти. Само едно прилича малко на ришко. Е, барем количка си има, да?